Това мама ми е казала, че е сънувала тримата светителя. Той това го пише в книжката. Да, от книжката може всичко да пишеш. Добре, но и ви разказвайте. Значи, това, което знам от мама, че е сънувала. И кой е дошъл? И той дядо на снимката. Дядо Димо. Той на него се явили и той идва без да го познава и го търси. Значи на сън му се явили без да го познава и го търси. Мама идват и почват да копаят. Значи аз съм била момича бях, малка бях, на училище ли ходя, как те копаяха и тук двамата с дядо Димо. Долу горе, коя година е било това? 71-а е извадена. Това го знам, че 71-а е извадена. 40 години. Значи извадена, а па друго не мога да кажа. А този дядо Димо, той е някакъв друг съселен, не е нали той е от съседно село, ние от нашето. Кое село? Голямо оселно. Голямо оселно. Значи в 1:30 слагаш 3 чашки кафе, в 1:30 на обяд. Така. Слагаш 3 чашки, стъпеш в едно легенче и тия 3 чашки да минат през тялото ти. Изпиваш ги? Няма, поливаш се. Поливаш се. И се споминаш светиите. Свети Василий Велики, свети Иван Златоуст, свети Григорий Богослов. Които е сънувала. Да. И тази водичка ни падне фърлиш на някой от цвете. Значи това съм запомнила от моята майка. Тя това правиш. И преди да почине, даже каза Грозданова, да не пъдиш хората. Я не лекувам, водичката лекува. И зато и на всичките пускам и взимат се водичка. На ником не съм рекла, водата струва пари или дайте им пари. Не. Това е. От всякъде идват. От Благоевград, Добринка, Анна Галина има. Тя тумор в главата имаше. Ама тя и тук, като дойде, я като момиче, плачеше на иконата, плака и каза, ако ма изцарите, тримата светителя, ако ми той като пиени от друг планет, от това да биш как е различно. Различно. Моята майка си го пие радовно и аз си го пие. Сега взема да си го пие радовно водичката, шишенцата спълня и си пие. Но за да има лечебна цел, значи както казвате вие, с 3 кафейни чашки върху главата, така ли? Се поливаш, се поливаш? Полива се цялото тяло, а пък къде ти е болното място, можеш да се го отъркаш с тия 3 чашки, разбираш ли? Сега, например, колената ме болят, главата ме боли, мине очите малко и я като взема и така водичката в шопата, така клепам да може да влейне водичка. И така, който си. Освен от Гърция, от другаде идвали ли са? От България идват. Няма да баи, обаче тя си имаше едно видение. Така като се прави навечето и там с количката от беше недобре, изкарвам го вънка и вика Грозданова, явам 3 момченцата идат и да вземат водичка и с златни черпачата и с шишенцата с биберончета. Викам, къде са мамо? Ама и къде са? Вика, я никам баба, токи ма там. Пък и като баба, ние няма да вземем с тока, ние с златните с черпачета за да загребим. Сега това го е казала на мене, я и пьом при них. Къде са мамо, тя ги вижда, я не мога да... А кога го построихте това нещо? Като параклище? Той беше с Ана Ламаринг. Така? С винкели. Обаче момчето като взе да прави навечето, защото те ходят в Италия, работят и се връщат. И като направи навечето, вика баба, това си е страх да го развалим, нали, да се изхвърли икони. Да го направим и така като навечето, тя вика, направите го, обаче не дейте го, икони да не фърляте и да не това е. Он един едно попче дойде, вика, тук е свято място, вика, като я на този човек. Ма който си вярва, той си вярва с попариката, дойдаха, взеха се водичка. Тя така вика, трябва и да вярваш. Значи, че взела вода, като дойдат някакви хора и като си е тръгнат, те взеха вода, ама познаваше кой вярва, кой не вярва. Те от любопитство дойдат да вземат вика. Те взеха, ама те не вярват. Трябва да вярваш, че водата ще ти помогне. Да. Значи вяра трябва да имаш. Без вяра